Здравейте, приятели! Аз съм Нови Дмитров, а това тук съм аз. Виждате моето лице, виждате как аз изглеждам, виждате, че не съм момиче и както някой беше написал в коментарите, че аз съм момиче и виждате, че аз съм момиче рано, просто не съм мутирал и си размятвам тук книгите. Тая книга, между другото, то не е книга, ми е тетрадка и съм написал въпросите, които сте ми задали, макар че не съм много, мисля, че бяха 6 или 7, не знам точно колко съм, но мисля, че са 6. И да, за първ път ме виждате, ето, виждате как това, което... това е хубаво, между другото, че се показвам, защото някой къде самоличността си и така нататък, но това са други въпроси, които аз не искам да отговарям на тях и да ги задавам изобщо или да говоря по тази тема. Да, и накрая клипа мога да ви покажа цяла Варна, която е ето там, защото ние сме на Върна на Бланята, да не тая не е последна къщата, но да, просто това е хубаво, че може първо да правя клипове с фейскам или някакви предизвикателства, нещо като вие може да ми зададете или да ми предложите да направя. Наистина доста се притеснявах, когато правя първия си влог и наистина доста е трудно, всъщност не е първия ми, но в първия и втория канал, всъщност аз си знам един друг съм в канала VBOX, но това няма да го оставам реклами и така нататък. Да, и в тази тетрадка са въпросите. И нека да видим кой е първият въпрос. Значи първият въпрос е как започна да снимаш от Кроко 53. Значи това е мой много добър приятел, бих казал, от не в ранен живот или в живота на технологията, ако мога така да се изкаже, защото той ми е помагал доста за някакви неща и аз съм помагал доста. Така да започна да снимаш. Поначало имаше един, то все още го има, да, и в YouTube. Има един известен геймър, който снима в YouTube. Някой от вас сигурно го знаете, или повечето от вас поне, или Кроко изобщо той силно ще го знае, защото ми е казал за него няколко неща и това е WTF BG, нещо такова беше. Наистина от него се вдъхнових да снимам. Първо снимах в VBOX и беше с огромно качество клиповете, които бях правил и като цяло всичко. И да, това е стаята на майка ми и тя е зелена, пък аз съм син. Моята стая е синя и съм там, но тя е малко по-разхвърлена и затова реших тук да снимам. Пък и това е чудесна задна стена, за да се подпреш, това е заден фон, не знам, цвета. Колкото за WTF.BG, значи пича наистина още снима и е доста голям пич и аз съм все още фен на него и той ме вдъхнови да снимам, значи каза, направи там ревюта за Майнкрафт, гледа за Майнкрафт неща, след което започна да снимам Майнкрафт съответно. Снимах там на различни игри в VBOX и след това направих още един канал в YouTube, обаче в него качих 1, 2, 3 клипа, може би, най-много. След което му забравих първата като на Боб и след което си направих това Нови Дмитров и имах наистина силната воля да продължа и да не спирам да качвам постоянно. И както виждате, вече съм достигнал, сме така, че съм достигнал доста в моята YouTube кариера. И наистина мисля, че това е много добре в смисъл. Не всеки ще сложи 300 абоната и да отидеш и да си ги вземеш, но трябва да си ги заслужиш, смисъл. Аз съм качил 112 клипа и горе-долу успявам да вързвам двата края. Но това е друг въпрос и така. Това е въпрос от Кроко 53, значи вдъхнови се от NickBG, от NickBG да снимам F9 и клик да снимам в YouTube и така да започна да снимам просто. Следващия въпрос е от DaredalBG, как се казва играта. Това е играта, която е Euro Truck Simulator, но не знам защо е в този списък. Да, въпросът са 7 всъщност, но окей. Значи това е въпросът от DaredalBG, как се казва играта. Това е беше под клипа на Euro Truck Simulator 2 и съответно аз му отговорих, но сега ти отговарям, така че да. Какви са ти параметрите на компютъра? NickBG, просто NickBG. Значи процесора ми е 4050i, 1,75 GB RAM,
2,10 ГГц, AMD, THD, OMD, Dual Core with XP Professional. Нещо там, не знам, ще ги покажа сигурно някой друг път. Съжалявам, дали, но разбрах горе-долу, че ми е слаб с компютъра. Не сме да кажа, че той е много добър, тъй като е пълна мишка, но компютъра ми поне ми върши работа, поне да снимам клипове с 20 FPS или да ги обработвам и да качвам клипове в YouTube и да ме гледат 300 човека. Да, между другото, в момента имам 301 на но това няма значение и така. Това беше въпросът на NickBG, не лотъфа NickBG, ами NickBG. Ти хубави оценки ли имаш? Да, Антонио Иванов, това е мой приятел, един пич, сме да кажа. Който заглеждам в този град направо. В смисъл, тук се вижда цяла Варна и е супер яко, но няма да гледам на тях, ще гледам към вас. Добре, това е въпросът да Антонио Иванов, оценки ли имаш? Ами не сме да си покажа бележника, но не бих казал, че за най-добрите. Все пак вързвам тройките и някой път шестиците по-немски, така че това е пълен късмет. И така, как се казва, как се става модератор в Porocraft? Лиас Кочев. Лиас Кочев става се модератор, като имаш много здрав дух, много успехи в живота, като си на 35 плюс години и къде ще приселя. Ние ще се. Съответно, сега съм модератор, наистина, като познаваш админите или... Всъщност трудно се става модератор в Porocraft, това е един сервер. Аз тези, които не знаят, пък те ще са доста, тъй като малко хора ме гледат от тези 300 абоната, но това не е удължение, не искам да му упрекам нищо и никой да казвам за някой да се обижда или нищо такова. Та модерация става доста трудно. Имаш ли си приятелка? Георги Рилов. Приятелка в момента нямам и си търся, честно казано, но проблема е, че не знам, просто момичетата са... Сега ако някой момиче гледа това влог, да не се обиди нещо, но момичетата не всеки път може да им се угоди на тях и затова няма приятелка. И така. Следващия въпрос е от Дамиротрекс. Да, извинявам, ако съм ти прочила правилника, но сори, това е тетрадка все пак и аз пиша много грозно, но да. С кого си искал да снимаш най-ново клип? Добре. Значи искал съм най-ново да снимам и това също са въпросите. Добре, и всъщност най-ново искам да снимам клип честно казвам, като бях малък, исках да снимам много с лутъфа NickBG и с SK Down. Някой може да го знае, друг не го знае. Това е един ютубър, който се справя доста добре в кариерата и мисля, че се справя с него, но не съм сигурен, смисъл ние е качвал клип от 3 месеца сигурно, но все още съм фен. Ако гледа този клип, който е 30% вероятно, даже 9 и така. Най-много бих искал да снимам или с Босайде, не точно с известните геймери, не знам, може да снимам с всеки. Въпросът е това дали аз го искам, в смисъл. Значи, вие ако искате нещо, винаги аз съм на среща, смисъл може да ме питате в скайп, но дете постоянно 24/7, ама сега да снимам, не направо ме омръзва. И ми стана наистина доста тъпо, като правите така, смисъл не знам изобщо в момента как гледате това влогче, тъй като просто не ми е лесно да ви кажа честно, смисъл доста ако се притеснявам и не знам, просто трудно ми е. Добре, защо гледам се постоянно към Варна? Добре, все така. И бих искал най-много да снимам, честно казвам, с Skydas Minecraft, честно казвам, ако трябва наистина да казвам, бих искал да снимам най-много с Босайде. Защото самият човек е наистина много голям пич и много ме радва, смисъл има някак се как да кажа, примерно вътрешна хармония, нещо, нямам смисъл, някакъв като нормален, не в лошия смисъл, просто ме кефи като човек и това е, да. За това бяха въпросите. Няма по каква друга тема да говоря. Виждате ми изражението и сега мисля, че е време да покажа Варна, която доста е гледам и направо не знам, вече много агресивно, наистина много хубаво се вижда тук, много яка гледката, не знам точно как ще зумна да го видите, но се тая.
И ето виждате изражението ми, така изглеждам аз. Това е синьот ми Ансунг на TN2, още тъй като това е дрек за вкъщи, нямам какво друго да сложа и затова реших да сложа Кендел и Ансунг. Сега ги размятам тези ръце, няма къде да ги прибера, да и така. Добре, надявам се да ви хареса влога, коментирайте с няма да гледа, ако ви аз бях Лезен Троф, моля за мен, ако не сте го направили. Това беше първият ми влог, наистина доста кажу де, доста притеснение ме костваше и като цяло всичко, но след като вече съм почти готов с влога, се чувствам някак облегчен, че го направих един вид. Не знам, преди да почна наистина бях едва ли не на тръни на ногти на всичко, което може да стане и не е лесно, в смисъл първият ти влог, винаги би трябвало да се притесняваш и нещо такова, в смисъл това е нормално и да ви покажа Варна, защото вече така ви я покажам за... Добре, така, ето е Варна, ето това е някакъв трактор бучи отвънка, не знам дали сте го чували през целия клип, но ето, не мога да зумвам, лошо. Да, ето е Варна, колкото виждате там, не мога да зумвам просто и ето е нашата тераса там и балкон и площадки е малко мръсно, но съжалявам. Да, и това е от клипа, нямам се да ви е харесал, аз бях Лезен Димитров, да, Лезен Димитров, сега е Алекс. И надявам се да ви харесал клипа и чао!